Раз! Два! Тръпни! Учебните програми, особено на по-малките деца, трябва да бъдат преразгледани. В един момент дори се смяташ, че да се учат стихотворенията на Исус, това не е педагогично, не е добре за децата. Категорично отхвърлям всякакви такива внушения. Този, който не знае песните и стиховете на Вазов от най-ранното си детство, за мен не е истински българин. Затова ремонт на учебниците и повече извънкласни форми, за да могат децата да почувстват не само силата на идеите на Вазов, но и красотата на български език, защото той е патриарх, той е пример за това.